Bismillahi Rahmani Rahim, Rag Bishahri Sadri, Wasir li Emri, Wahlu Data Мелисани, Евкахо Кауле, Салату Есаламу Аля Расулила. Тези няколко дни ми попадат видеа в интернет, свързани с една и съща тема. Затова реших и аз да поговоря за нея, да кажа своята гледна точка, а също така и да направя серия от видеа в новия си YouTube канал, в който да обясня различните аспекти по тази тема. Темата, която искам да засегна, е тази за магиите, за джиновете, за завистта и злите очи. И какво можем да направим, ако мислим, че едно от тези неща ни е засегнало, а също така и как да различим дали ни е засегнало едно от тези неща или просто нещата, които ни се случват, се дължат на физическото ни състояние в момента, на психологическото ни състояние, на стрес и така нататък. Защото наистина в 99% от случаите това, което ни се случва, няма нищо общо с направена магия, с джинове или с подобни неща. Всички съвети, които ще дам, ще бъдат от Корана и от Сунната, защото Аллах за всяко нещо ни е дал разрешение и лек именно там. И когато се обръщаме най-напред към Аллах, а след това правим от себе си това, което е нужно, за да подобрим състоянието си, то това е най-доброто за нас. В някакви крайни случаи може да се допитаме и до друг човек, за който сме обаче сигурни, че ще ни покаже правилната посока. Но как да бъдем сигурни, това ще го обясня също в някои от следващите видеа. Най-напред искам да ви кажа, че преди да тръгнете при каквито и да е хора, трябва да бъдете много внимателни, защото в 90% от случаите те са там просто за да ви вземат парите, а за вас какво се случва? Вие излизате извън исляма, вие правите ширк, пристъпвате заповедта на Аллах, която е да не се допитваме до такива хора, да не вървим при такива хора, които са гадатели, магьосници, наричат себе си ходжи, но нямат нищо общо с тази титла и с това наименование. И за това наистина изслушайте първо какво и аз имам да ви кажа, а след това сами ще си направите заключението и ще видите как много хора всъщност изпадат в заблуда, защото не знаят много по този въпрос, а и не знаят как да си помогнат. И освен да ви разяснявам тези неща, ще се опитам именно това да направя, да ви дам насоки как може да се предпазите, защото е много по-добре, ако човек се умее да се предпази от тези неща, отколкото да се опитва след това да се лекува един вид от тях или да се отърве от тях. Разбира се, всеки има право да се съгласи или да не се съгласи с това, което ще кажа, но аз, ако направя някаква грешка, тя е от мен, ако направя някакво добро, то е от Аллах. Все пак гледам да се допитвам и до по-учени хора от мен. Аз не казвам, че съм учена, просто искам да предам това, което знам по един лек и достъпен за хората начин, за да мога да предпазя колкото се може повече хора от тези, които се опитват да ги заблудят по един или друг начин. Надявам се да ви бъде полезно. Ще оставя линк към YouTube канала ми. Може да се запишете и да следите какво ще качвам в следващите няколко седмици, иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.